Здравейте, как мога да ви помогна? Имахме резервация от 5 часа и искаме да влезем в хотела. Добре, имаме празна стая 101. Ще ви дадем ключът за там и можете там да бъдете на почивка. Добре. Съжаляваме. Добре. И кой е етажът? Етаж втори. Добре, благодаря. Ето ви ключът. Благодаря. Стаята е за двама, да, ви знаеме. Добре. Благодаря, че знаете. Хайде. Хайде да се качваме. Защо днес не говорих толкова, си говорил толкова много? Днес не ми се говори чак толкова много, защото винаги съм много шумен. Добре. Хайде. Стигнахме. Добре. Хайде. Вау! Стаята ни е много красива, нали? Да, но трябва да разгледам банята. Добре, хайде. И банята ни е също много красива. Я да видя колко е тъмно навън. Вече е много тъмно. Трябва да отиваме на вечеря, нали? Да, хайде. Хайде в ресторантът. Изглежда, че е инклюзив. Трябва ние да си вземем. Хайде, мили. Добре, взехме си храна. И добре. Добре, изглежда, че време да лягаме. Хайде. Мой детски кът. Хайде. Добре, хайде да лягаме. Следващият ден. Кукуриго! Дене! Трябва да отиваме на басейна. Хайде! Да хърваме! Гей! Аз ще отида да отида в баски ми. Добре. Ето ме! Добре, сега ще сме на... Добре, готови сме за този плаж, нали? Да, хайде. Ще видя водата дали е студена. Много е топла даже, влизай. Пък
Вози се! Аз отивам на пързалката. Искам пак. Ти трябва да се пързулиш на пързалката един път. Добре, аз ще го опитам. Всъщност беше много хубаво. Аз сега ще се опитам от този трамплин да скачам. Добре. Много беше хубаво. Искам аз да опитам. Наистина, беше много хубаво. Но трябва сега да отиваме към сайта ни хотелска. Добре, хайде. Не седим. Отивам се обкъм ръка. Яш. Добре, хайде към хотелската ни стая със сила. Че е тъмно навън. Не е тъмно, но трябва да си релаксираме. Това беше много хубав ден на плажа.